към Стив Траоре. Разполага с добра скорост и техника Стив Траоре. Подаване в наказателното поле. Удар с глава, добра намеса от Густаво Мусато. Ето е първата проява на Кевин Маи. Добър удар с глава. Двете смени от Данило Дончич можеха да се окажат златни в тази. Маи играе сега с топката в наказателното поле. Връща към Тейшера. Дали няма да опита удар Диого Тейшера? Кевин Маи ще играе с нея и ще я достигне преди тя да напусне очертанията на терена. Добри действия на Кевин Маи. Интересно и подаване в наказателното поле. Подаване към Кръстев. Удар след това, който преминава много, много близо до вратата на Густаво Мусато. Е късмет от далечна дистанция и бе много близо до това да сполучи наистина.